gledajte Sofia Open, podijema ekstra. Здравейте, дами и господа! Започва и студената ни програма от Sofia Open 2019. Станахме свидетели на два страхотни двубоя. Преди малко видяхме как Стефано Траваля продължава напред в квалификациите след отлична битка с Джеймс Уорд. Сега обаче е момента да обърнем внимание на първите български представители, които ще се изявяват в надпреварата. След малко започва двубоя на Габриел Донев, държавният шампион в зала, срещу Серхий Стаховски. За всичко най-интересно, свързано с турнира, имам огромното удоволствие да ви представя моя гост Юлиан Стаматов. Юли, привет! Добър ден, приятели. Страхотна надпревара се очертава, може би най-силната от четирите вече издания от началото, от как турнир се провежда в София. Развива се този турнир. С какво обаче голяма част от елита има нашето внимание и всъщност има интерес да играе в София според теб? Първо с страхотната атмосфера в зала Армеец. Трябва да отбележим големите усилия на организаторите и всички, които са били на този турнир, са били доволни след престоя си в София. Това е едно много голямо събитие, може би едно от най-големите спортни събития, които се организират в България. Турнира става все по-интересен. Тази година е действително от гледна точка на участващите в турнира най-интересният, най-оспорваният турнир. Има 6 души от първите 30 на световната ранглиста. Някой може да каже само от първите 30, но тези 6 души не са кои да е. Като започна с Стефанос Циципас, който достигна до полуфинал на Australian Open, като мина през останалите негови конкуренти, ти ще ги избориш след това. Това са все играчи, които имат потенциала да влезат в първите 10 на света тази година. Това ще го направят със сигурност, някои от тях. Така че мачовете помежду им ще бъдат страхотни и зрителите ще бъдат много щастливи. Дами и господа, турнира се развива след първото издание през 2016 година. Вижте сега едно видео, за да проследим всъщност начина, по който Sofia Open 2019 израства, за да стигнем до положението, в което се намира в момента. Ако преди 4 години някой беше казал, че през 2019 ще гледаме в България 4 от топ 20 в света, едва ли щяхме да му повярваме. Но ето, че Sofia Open 2019 обещава зрелище, емоции и тенис от най-високо ниво. Поне последното е запазена марка на турнира още от дебютното му издание през 2016. Роберто Баутиста Агут остава в историята като първия шампион от ATP 250 състезание в България. Испанецът използва успеха като допълнителен стимул за развитие на кариерата си и сега се завръща в столицата ни като номер 18 в света и притежател на общо 13 титли в кариерата си. Емоциите достигнаха неподозирани висоти през 2017. Публиката помогна на Григор Димитров да се отърси от напрежението в първия си матч срещу Янович. След това най-добрият ни тенисист върна жеста и триумфално вдигна над главата си шампионския трофей. Над 55 000 зрители наблюдаваха на живо мачовете през цялата седмица, което постави нов рекорд по посещаемост на турнири от тази категория. Диема Екстра Sofia Open продължи традицията. Хиляди в залата, още повече пред телевизионните екрани, за да видят най-успешният тенисист, играл някога в България. Трите титли от големия шлем и харизмата на Стан Вавринка предизвикаха още по-голям интерес към турнира, завършил с заслужен триумф на тръгнали от квалификациите Мирза Башич. Босненеца, както и Баутиста Агут, се завръщат с амбиции за нови успехи. Вавринка е готов да отправи по-сериозно предизвикателство. В конкуренцията на шампиона от младежкия мастърс Стефанос Циципас, руснаците Хачанов и Медведев, Вердаско, Монфис, Басилашвили. Sofia Open 2019 се очертава като най-силният турнир от тази категория в Европа. Не го пропускайте в ефира на Диема Екстра.
Определено много големи имена, които ще ни радват през цялата седмица. Сега обаче акцент към това, което предстои след малко. Серхий Стаховски, носител на 4 титли от ATP тура, също Габриел Донев, който дебютира на толкова високо ниво. Юлиан, държавният ни шампион в зала, успява постепенно да гради своята кариера, сякаш в правилна посока. Ти от доста време имаш възможността да следиш неговите изяви, къде по-задълбочено, къде не. Какво можем да кажем всъщност за него и колко сериозно е това предизвикателство, емоционално, в чисто тенис план на спортеп, кое ще наделее? Да, истинско предизвикателство е за Габриел тази вечерашното му участие. На такъв турнир той не е играл досега. Ако успее да остави емоциите назад и да види този матч като истинска възможност да направи една крачка в правилната посока, ще бъде най-добре за него. Дали ще успее, това предстои да видим. Аз лично се надявам. Габриел е един много повратлив тенисист, много интелигентно играещ тенисист, който обаче играе повече върху на клей кортове и опита му на този вид настилка може би няма да му достигне точно, защото играе срещу Стаховски, човек с много голям опит в професионалния тенис. Говори за Габриел това, че той успя да спечели държавното първенство. Това за него също е един успех в постепенното му развитие, както ти каза. Но всъщност неговият противник разполага с много средства да бъде той фаворит в матча. Ако Габриел успее да го приеме като такъв и да играе освободен, това ще е най-добре за българското момче. Дами господа, кой е Габриел Донев? С какви амбиции излиза на корта? Даже зад нас в момента това се случва. Вижте в следващото видео. От всички български участници на турнира Габриел Донев е дебютант. Той спечели държавното първенство през януари след успех във финала над Александър Лазаров. Показах доста добра игра на държавното първенство. Смятам, че ще покажа и тук най-доброто, на което съм способен. За младите български тенисисти над преварата носи много емоции. Вълненията са големи. Всеки професионален спортист иска да участва на такъв тип ниво, ATP 250. Да бъде сред най-добрите играчи, да ги вижда как тренират, как се хранят. Абсолютно всичко това е сбъдната мечта за нас, изграващите тенисисти. Една от новите сензации в мъжкия тенис, Стефанос Циципас, също ще дойде в София, но Габриел вече го е побеждавал. Тази година общо взето моя набор 9-6-9-7 участва в турнира. Те са и първи постани. Циципас, той в момента е изграваща звезда, би Роджер Федерер на Австралия Опън, както повечето знаят. Отделно Карен Качанов е също на моите години, Медведев, той също е на моите години, Матео Беретини ще участва в основната схема, той също е на моите години. И с тях сме били по европейските първенства, познавам ги лично, тренирал съм с някой от тях. И сега те са на по-високо ниво, но аз се старая, нали, да се развивам аз, за да достигна това ниво, което са те. Освен Григор Димитров, друг българин все още няма победа в 3-годишната история на турнира. И всичко е възможно. В тениса отсреща стои човек, който е напълно победим. Абсолютно. Нивото е много силно. Аз ще играя за първи път, ще има напрежение. Но надявам се да го се контролирам, за ако покажа играта, която имам, защо не да не победя. 22-годишният тенисист е роден в Сливен, а негов треньор е баща му Тодор. Той от малък показваше възможности. Даже аз имам дъщеря, която играеше тенис и си бях казал, че повече няма да занимава с децата си, но той е по цял ден на корта. От сутрин до вечер и ние с колегата се чудехме. Там стояхме, имахме един фургон. Постоянно се чуваше тупкане на фургона. Викаме, бе, кой тупка? А той стоеше там нон-стоп от сутрин до вечер. Можеш ли да спориш с баща ти като ти е треньор? Абсолютно. Постоянно влизам и в някакви дебати с него, но той е по-мъдър. Той вижда играта по различен начин, но колкото и да спорим, аз все пак му вярвам и съм се отдал абсолютно изцяло на него. Семейна афера за фамилия Доневи и сериозно предизвикателство както за бащата, така и за сина. Юлиан, съвсем накратко, ти знаеш какво е дъщеря ти, е професионален тенисист. Как работи тази връзка и може ли също това да помогне в подобен емоционален момент? Когато Габриел излезе на корта, той вече загрява,
трябва да забрави всичко. Той ще го забрави, сигурно съм, ще е концентриран в матча. Разбира се, има и плюсови и минуси, когато в семейството се решават нещата, какво да се прави, но със сигурност подкрепата на семейството му ще е зад него, той това го чувства. Мисля, че всичко останало е вече в неговите ръце, така че очакваме матча. Да видим, дами господа, какво имаха да споделят двамата тенисисти непосредствено преди да излязат на корта. Готови сме за първия двубой с българско участие. Сега ще питаме съперника на Габриел Донев за неговото мнение преди двубоя. Hello and welcome to Sofia. Здравей, добре дошъл в София. Ти участва в първото издание 2016. Как си сега? Чувствам се по-добре от миналата година. Тогава бях болен. Знаеш ли нещо за твоя съперник? Не можах да видя видео от него, така че сега ще видим. Разбира се, ще бъда със сигурност изненадан. Дами и господа, след малко започва този двубой, но това, което Стаховски може да предложи, Юляна, е много разнообразен тенис. Сервис мрежа, много е стабилен от основната линия, когато може и когато да си позволи спрямо съперника. Обича да посича топката от бекхенд. Какво можем да видим днес от него? Смяташ ли, че ще експериментира с оглед на по-непознатия за него съперник? В началото не мога да си представя, че ще експериментира, но той ще играе разнообразния си тенис. Ще заложи, разбира се, на сервиса да бъде активен на мрежата, да търси кратки разигравания, тъй като той със сигурност е разбрал как играе Габриел Донев и ще използва предимствата в техниката си, въобще в начина си на игра, на бързата настилка. Така че това можем да очакваме от него. Се надяваме, че Габриел ще има отговор за тази игра. Пожелавам ти приятен коментар. Дами и господа, Юлиан Стаматов и Емил Евтимов ще бъдат с вас по време на двубоя. Да пожелаем успех на държавния ни шампион в зала за 2019 и да постави едно позитивно начало на българското участие на София Опен. Ladies and gentlemen, Dora Vandatos, Sanchos to receive. Reset. Sergei Stagovski is Serbia. Ready? Fly. Добър ден и от мен. 15-0. Матчът започва точно така, както и очаквахме, с много мощен сервис от страна на Сергей Стаховски. Ще видим много пъти как този тенисист ще атакува на мрежата и ще се стреми да бъде много агресивен през цялото време. Той има и много голям опит. Интересът нула фото.
Видяхме една перфектна акция от страна на Габриел Донев. Разбира се, това разиграване беше спечелено от нашето момче при резултат 40-0. По този начин печели първата си точка. Първи гейм за Стаховски. Очаквано начало. Много ще бъде важно днес как ще сервира Габриел Донев, как ще се държи въобще в сервис геймовете си. Много е важно за него да успее в началото да не спечели сервис гейма си, да не даде възможност на противника да го пробие и с това да се успокои съвсем и да наложи волята си. Отлична игра при ретур сега на Стаховски. Много рано взе топката. Поставя под напрежение Габриел. Важно е Габриел да започне по добър начин двубоя. Само може да си пожелаем да си спечели първия сервис гейм, за да си вдъхне и малко увереност срещу този наистина много титулован състезател, притежаващ 4 ATP титли. Не предизвика на грешка тук на Габриел. Със сигурност нервното напрежение при него е много високо. Тук е момента да кажем, че за него това е първи матч на такова изобщо ниво. Именно. До момента е играл само в фьючерс турнири, т.е. най-ниското ниво на професионалния тенис, така че наистина голяма емоция и голяма отговорност. Сигурен съм, че иска да зарадва всички тези зрители. Още една грешка, за съжаление, и още в първия сервис гейм 3 брейкбола за Стаховски. Сервисът всъщност беше много точен, достатъчно бърз, но след това грешката. Разиграване. Да. Няколко дълбоки форхенда. Стратегията на Габриел Донев е ясна. Натисна противника си на неговия обратен удар, който много по-често е по-дефанзивен. Играе с подсечен бекхенд. Стаховски често. Пробив за Стаховски, който започва по възможно най-добрия начин двубоя. Дано пък този пробив да поуспокои малко Донев, да успее той да заиграе своята игра. Със сигурност ще го успокои след като вече е пробит един път. Въпросът е, че Стаховски има зад гърба си много дълга кариера и достатъчно успешна. Той няма да се отпусне. Напротив, ще играе по този начин, както видяхме последната точка, сервис мрежа. Това всъщност е любимата стратегия на Стаховски, когато успее да вкара първия сервис, особено почти винаги излиза на мрежата и там завършва успешно. Отново много добре насочен първи сервис на бекхенда на Габриел. А и до този момент не пропуска първи сервис Стаховски, което наистина е много важно за него.
Гейм, Тарковски. Гейм на 0, така че продължава по доста добър начин украинеца. Първата почивка идва при 3 на 0 гейма. А от тук нататък задачата на Габриел ще бъде да по някакъв начин да успее да спечели сервис гейм, след това 2 и така нататък, докато се успокои малко повече, защото той има своите възможности, но виждаме, че до този момент диктовката на Стаховски води до 3 бързи гейма за него. Почти ретур не влиза от страна на Габриел Донев. Аз го отдавам на нервното напрежение, което изпитва нашият тенисист. Но колкото по-дълго време се задържи на корта, толкова по-добре ще бъде за него. Преди всичко този матч е огромен опит за него. Всичко друго отгоре би било просто пожелателно. Да, няма как да се отрече това. Няма опит на този, на това ниво нашият тенисист. Той има зад гърба си спечелването на титлата от държавното първенство, но това е нещо съвсем друго. Първа среща с тенисист на такова ниво, макар и чухме и в интервюто преди това Габриел да разказа това, че има победи над Циципас, но все пак това е в доста по-ранен етап от кариерата на гърка, така че няма как да съдим от този въпросен двубой. Да, това е, няма да бъде сериозно, разбира се. Това, което на първо време може да направи, да спести тези непредизвикани грешки, които прави от основната линия след ретур на съперника. Като че ли именно класата на Стаховски го кара да търси дълбочината в ударите и това пък води и до грешки. Че едно много положително разиграване в полза на нашия тенисист приключи и това е много важно. Ако успее да направи няколко подред, ще бъде идеално за него. И Стаховски оцени класата в изпълнението на Донев. Както и ти каза, наистина има нужда от няколко подобни точки, които да спечели, които да му вдъхнат самочувствие, да види, че все пак съперника не е чак толкова страшен. Разиграване тук. Хвана го на бекенд и не го остави до последно. Браво! Играеше топката много рано след отскока. Вече започнаха да влизат тези удари, които в началото излизаха навън. Ти спомена, може би, респекта срещу Стаховски е голям. Аз си мисля, че и респекта от това, че играе на тази арена при толкова много публика. Казвам толкова много. Това е за квалификация. Една доста добра посещаемост. Тук, за съжаление, отново допуска грешка, опита да обърне. Този път да играе на форхенда на Стаховски, но не му влезе неговия форхенд. И отново има точка за пробив срещу себе си. За съжаление, и този гейм отива на сметката на Стаховски, макар и да бе по-положителен за Донев. Все още обаче не може да се запише в резултата. До този момент можем да кажем много непредизвикани грешки от страна на Габриел. Когато пък противникът му сервира, до този момент няма реален шанс дори да върне топката.
Така че съвсем логично 4 на 0 за Сергей Стаховски. Украинец играе като един много опитен тенисист, какъвто е всъщност. С оглед на жребия не бе той най-благоприятният. В квалификациите това е най-титулувания тенисист с 4 титли на ниво ATP. Тенисист, който трябва да споменем, има победа над Роджер Федерер на Уимбълдън. Само това да кажем, мисля, че е достатъчно за класата на Стаховски. Много важна точка тук за Габриел. Той самия се набива след спечелването й. Шанса да до някъде му помогна, но ето той остана в разиграването. Не допусна бърза грешка, непредизвикана. Голям майстор е на тези волета на мрежата Стаховски. Сервис мрежа много бързо дойде напред. Ретура на Габриел не беше нищо особено, но не беше и лош. Но просто Стаховски използва всеки един такъв шанс, при който може да завърши на мрежата. Търси той бързата развръзка. Отлично. Първо с късата, с която привика Донев на мрежата, след което майсторски успя да го прехвърли. Да, тежка е ситуацията на Габриел в първия сет. Много бързо се развиват събитията. А и корта, настилката на корта е такава, че това не е неговата любима. Гейм за Стаховски 5 на 0. Ти го каза, действително и Габриел, както и бих казал всички български млади тенисисти са свикнали да играят на клей. На практика за Габриел това е изобщо един от първите турнири на хард. Той каза, че по време на паузата се е подготвил именно на такава настилка с цел да бъде на най-добрата си форма по време на държавното първенство, но това не е настилката, на която той се чувства добре. Докато за Стаховски точно обратното. Той обича такива бързи настилки, които му помагат в тази бърза развръзка, която търси в разиграванията. Малко ще продължа темата. Подготовката за на хард не може да бъде кой знае колко успешна, тъй като това не са турнири, това са тренировки и е нещо съвсем друго, съвсем различно. Трябва да отбележи и това, някой може да разбира се да каже, защо не участват на повече състезания на хард, просто нямат възможност. Затова общо взето играчите с ранкинга на Габриел Донев гледат къде могат да влязат въобще в някой турнир, а те повечето са на клей корт. Да, на практика миналата година Габриел е участвал само на турнири на клей и другото, което допълва темата, участва на доста по-малко турнири, отколкото участва, например, Стаховски, като в случая причината, разбира се, е до голяма степен финансова, тъй като тема, по която може много да се говори, ти може да говориш много, действително, тенисистите, които са с по-нисък ранкинг, трудно получават това, което получават тенисисти, дори като Стаховски, който все пак има една богата кариера зад себе си. Точно така, и затова трябва някаква подкрепа от някъде. Самият Габриел е споменал, че е спечелил срещу Циципас преди години. Аз също си спомням Циципас на някои от тези турнири и на така начините фьючерси. Той получаваше много wild карти и не само това, имаше възможност да пътува и да играе много, независимо от загубите си. Дори той е бил тук и в София, загубвайки на квалификацията първи кръг преди една година. Преди две години беше. Точно така. От Милан Зекич, един сърбин, който тогава победи Циципас, преди обаче гръка да израсне толкова много в последните две години и особено в последните месеци. Ето сега една нова ситуация. 30-15 за нашия тенисист.
много добре реагира Габриел след ретура. Хвана топката от основната линия, малко като Деми Воле. Да. Много бърз беше ретура тук на Стаховски. Алекс Лазаров гледа внимателно двубоя. Той е следващия, който ще бъде на корта. В първи сервис и с него успява да стигне до първия си геймбол. Да, ако успее да спечели този гейм, това ще е добре за неговото самочувствие. Дори да приемам, че отиваме към втори сет, то да. Ще е много важно да влезе с добра настройка в него. И го прави. Чудесно гейм за Габриел. Тук трябва да отбележим много точно изпълни този форхенд по обратния диагонал. Това беше много находчива идея. Изкара извън корта. Стаховски го принуди да рискува. Определено голямото оръжие на Донев е форхенда. И когато може да го използва след ретур, вече става и малко по-лесно. А и тук в този гейм е другото, което трябва да отличим, е, че успя да повиши процента на вкаран първи сервис. Нещо, което преди това бе със сигурност слабост в неговата игра. Тук е отлична ситуация за Габриел. Успя да свали първо топката в краката на излизащия напред Стаховски и след това много точно по правата. Показа и хубаво придвижване, тъй като избегна бекенд страната, играя с форхенд. Апетита идва с яденето, както казват хората. След като спечели един гейм, току-що, сега вече е с по-добро настроение. Люва 30 е една ситуация, която в началото на матча не можеше и да сънуваме. Да, сега вече липсват тези непредизвикани грешки. Вече ретурът започва да влиза. Доби самоувереност Габриел. Стаховски обаче отново усети момента, в който да излезе на мрежата. Точно така. Габриел не забеляза, че той излезе на мрежата. Използва това, че Донев трябваше да тича за топката в страни и не гледаше какво прави противника му. Жалко за тази грешка, тъй като успя да влезе добре в разиграването отново. Стаховски е достигал до номер 31 в света. През 2010 година се случи това. Иначе в момента номер 136. 47. Първи аз в двубоя. Идва на време за Стаховски в една, да кажем, първата трудна ситуация за него в сервис геймовете му. Много качествен бе втория сервис на Стаховски. След 19 минути игра украинец успява да спечели първия сет 6-1. Но с оглед на това, което видяхме в последните минути, мисля си, че може да се надяваме на нещо повече от Габриел Доне във втория сет. Определено смъкна това напрежение, което имаше по него, пък и след този първи сет, мисля си, няма какво да губи.
и да се надяваме във втората част да ни покаже най-доброто, на което е способен. Да, действително можем да кажем, че не видяхме до този момент най-доброто от това, което може Габриел. Но със сигурност ще се подобри във втория сет. Въпросът е доколко и доколко неговия противник ще му разреши, тъй като видяхме, че когато резултата стана 0-30 при сервис на Стаховски, той промени начина си на игра, много по-концентриран беше и ударите, които изпълни, бяха точно на време. Мога да кажа и нещо допълнително от четиримата, които участват в тази годишния турнир. Може би Александър Лазаров има най-добри данни за играта в зала. Той го показа и в предишните години, когато игра тук. Винаги имаше по един сет, в който беше доста близко до успеха. Дори един път мисля, че спечели един сет и загуби в три сета, но той е играчът, който би могъл да има по така добър успех на тази настилка, на този в зала. Страхотна реакция тук на Габриел. Деми Воле от средата на корта. Отпусна ръката малко напред. Супер първи сервис, доста по-бърз. Да, сервиса с 198 км в час, доста над средната му до момента в двубоя. Трябва да се отпусне Габриел, наистина няма какво да губи, така че ще е хубаво да видим един равностоен сет от него. 35-15. На държавното първенство победи именно Алекс Лазаров на финала Габриел Донев, така че качествата ги има безспорно. Да. 45-15. Важна точка, ако може да тръгне с гейм преднина във втория сет, това ще му даде допълнително самочувствие. Отличен сервис по диагонала. Точно си мислех, че не видях много такива до този момент, но много навреме. Браво! Прекрасно, че започва с спечелен гейм. Отново първия сервис работеше, което помага до голяма степен. Айде да не забравяме, че в тениса това, че си загубил първия сет, нищо не означава. Матчът започва отново за Габриел с началото на втория сет, а то е много положително за него. Ако погледнем пък от другата гледна точка, тази на Стаховски, той за първи път се среща с Донев. Самия той каза, че дори видео не е намерил на неговата игра. Така че след тези първи няколко гейма, в които Габриел не можа да покаже класата си, сега на практика украинеца за първи път се запознава с качествата на съперника. Игра на Габриел. Успя да натисне при втория сервис на Стаховски и не остави инициативата. Виждаме, че тук украинеца закъсня. Продължава с тактиката си Габриел да му играе на бекенда повече и в някои от повечето от случаите, всъщност, когато е го изпълнил, печели. И чувствително намали грешките, което е много, много важно. Ето,
Този път на Стаховски не му се получи на мрежата. Затова, разбира се, до голяма степен помогна и Донев. Да, това беше един подсечен бекен с много чувство изпълнен по правата. Затрудни го максимално. Жалкото жалко. Тази грешка. Иначе като че ли започна и да посреща сервиса на съперника малко по-далеч от основната линия. Да, това е нормална реакция. Търси начин да влезе в разиграване. Браво! Перфектно отиграване тук. И ето че първи шанс за пробив за нашия тенисист. Мисля се, че имаше просто нужда от известно време, за да види как играе тенисист като Стаховски и до каква степен може да му се противопостави. И сега вече нещата изглеждат много по-добре. Опита обаче води до толкова качествено отиграване в критичния момент. Това е една демонстрация на опита на много по-високото ниво. Точно тук най-добрият сервис влиза и инициативата е на страната на украинеца. След това е втори ас. Да. И още един. Точно това, за което казахме, в критичната ситуация при 30-40 Стаховски заигра супер на сервис. Ами, това се опита, 33 години на толкова е Стаховски. Играл е много пъти на такива турнири. Нека спомена отново за тази победа над Федерер. Тя се случи 2013 година, втори кръг и сложи край на една серия на майсторото от 36 последователни четвъртфинала на ниво голям шлем. Отлична игра тук на Габриел Донев. Успя да хване в крачка Стаховски по обратния диагонал от средата почти на корта. Важно е, че се навива. Изисква се характер в тези мачове, за да използва максимално тези мачове, да се опита да мине в следващия кръг. Ти го каза, всяка минута на корта за него ще бъде в плюс в днешния двубой. Още едно дълго разиграване. Жалко, че завърши с непредизвикана грешка от форхенд. Иначе продължава добре да се придвижва по корта, да бяга от бекенда и да играе с любимия си форхенд. Жалко тук отново не предизвикана грешка, отново от форхенд. Опитва да бъде агресивен Габриел. Жалко, че не се получават тези удари. Това са грешки, които не са спечелени от Стаховски, а са му подарени. Сега видяхме отново опита на украинеца. Видя, че Габриел не се намира в много добра психическа ситуация и само му бутна топката, остави го да сгреши и това се случи. Добива се с пробив тук украинеца. 5-6.
без да е направил кой знае колко, тъй като три непредизвикани грешки от форхенд от страна на Гавриел Донев. Да, както каза ти, много внимателно, просто обиспълваше параметрите на корта и това се оказа достатъчно в случая, за да стигне до пробив и във втория сет, с който вече да се доближи и до успеха в матча. Няма как този опит, класата, която притежава украинеца, да не води до тази голяма разлика. Както казахме за Габриел, за първи път матч не само на ниво ATP, той няма матч и на чаленджер ниво. Да. Вижда се огромната разлика между тези нива в тениса. Така че явно и днес няма да видим някакво, кой знае какво чудо, но дано до края на матча Габриел да стане по-спокоен, да не допуска в серия тези непредизвикани грешки. Ти каза, че опитва да бъде малко по-агресивен. Трябва обаче да има баланс в случая, тъй като не във всяка ситуация трябва да бъдеш агресивен. Да, в подобен матч, този, който е с по-ниското класиране, трябва да е наясно, че той има шанс, ако противникът му не играе много добре в този ден, ако има лош ден и ако самият той играе, може би, най-добрия си тенис. Но опитвайки да бъде прекалено агресивен, не си прави голяма услуга. Като тук говоря предимно за сервис геймовете на нашият тенисист, когато Стаховски сервира с малки изключения, украинеца води играта тотално. Виждаме, че има много печеливши удари. Асовете станаха няколко. Първа двойна грешка за Стаховски. До този момент само веднъж стигна до шанс за пробив Донев. Да, и това беше в началото на втория сет. Тук влезе в разиграване сред тура си, но след това отново не удари чисто топката Габриел. Държи го още, нервното напрежение. Столболето не бе най-доброто възможно, но пък свърши работа на украинеца. Трябва да кажем, че Габриел Донев в момента няма ATP ранкинг. Причината е промените, които бяха направени. Това всъщност важи и за Алекс Лазаров, който ще гледаме малко по-късно, тъй като от тази година в ATP ранклистата влизат само точки спечелени на практика от ATP турнири и чаленджери. Да, от по-горната допреди всички турнири бяха ATP. Това е... Тази тема е много обширна, може да се дискутира много. Много ранклисти стават две, всъщност, ранклистите. До голяма степен усложнява работата на някои от тенисистите, особено тези, които са в долната част, а някои пък имат точки отгоре и отдолу. Те се разделят. Като че ли поне тенисистите от тези нива, на каквото е Габриел Донев, по-скоро са негативно настроени към тези промени, които иначе поне според ITF трябва да дадат по-голям шанс на тези млади тенисисти да навлязат в професионалния тенис, но пък по-скоро като че ли не помагат за тази цел. Аз също съм на това мнение, не виждам как ще помогнат. По много изкуствен начин се опитват да направят нещо, давайки възможност в кавички го слагам на талантливи млади тенисисти, които са до 18 години, щом като не е постигнато участието ти в турнири чрез истинското сито, т.е. да минеш през мелачката на квалификациите на всички турнири, да добиеш право да участваш в тях без да имаш
каквито да било точки само с ранглистата като юноша, примерно, това не го считам за някаква крачка в правилната посока. И всъщност много малко тенисисти получават този шанс, тъй като на всеки фьючер в турнир петима юноши, съответно ранкинга си при юношите, получава такъв шанс, а пък ако погледнем към чаленджерите, там шансът е на петимата с най-висок ITF ранкинг. Точно така. А освен това можем да кажем нещо друго. Кои са тези петима юноши? Много от юношите, пътувайки на много повече турнири, да кажем, подкрепени от по-богатите федерации, финансово имат възможност да имат много добра ранглиста в юношеската си възраст, докато други, които може би са много по-талантливи, въобще нямат такава подкрепа и не могат да пътуват. Тоест, те въобще нямат право да добият, нямат право да имат възможност да играят на тези турнири. Това е абсолютно несправедливо. Може би след година-две ще видят, че това е грешка, тези, които са измислили тази система, но за сега няма кой знае какво да се каже. Аз мога да дам и други примери. Достига се до там, че играчи, с които имат ранглиста в ATP, да кажем порядъка на номер 200-300, ще играят в някои турнири квалификации, докато на тяхно място пък играчи от долната ранглиста, ако така могат да се изразя, ще влезат в основна схема, което е също пълен абсурд. Но и това се получава при жените, до този момент се наблюдава. Да, като цяло наистина отзивите не са добри, но както каза, може би трябва да минат 1-2 години, за да бъде осъзнато това и да бъде върнат старата система, което мисля си работеше съвсем добре. Абсолютно. Били сме свидетели на подобни промени. Имаше, ако си спомняш, когато имаше бонус точки в женската световна ранглиста и се достигаше до куриозни ситуации, когато номер едно поставена в схемата загубва първи кръг, да кажем, от някоя друга и другата печели толкова много бонус точки, че те са повече от победителката в турнира, което е най-малкото смешно. И тази система отпадна. В ATP имаше също един експеримент, когато играеха групово по трима души в група, всеки срещу всеки. Имаше няколко такива турнира. Да. Много бързо беше забравена системата. Сега пък Стаховски натиска на бекенда на съперника. И да, това му носи успех. Си говорихме за тези промени. Габриел имаше възможност да спечели този сервис гейм, но сега отново равенство. Ето, че стига и до първия си аз. Много важен момент. При 40 равни. Успя да контролира разиграването с форхенда си по диагонала към бекенда на Стаховски и в крайна сметка да спечели този равностоен тежък гейм и да се запази в резултата. Само един пробив е пасива му и вече достигнахме до времетраенето, което бе целият първи сет, така че това всичко говори за сериозното подобрение в играта на Донев. Да. Иначе, за да завършим тази тема от преди малко с ранкинга, да кажа, че бе достигнал до номер 839 в ATP ранкинга в края на миналата година Габриел Донев. В момента пък е номер 584 в ITF ранкинга, който на практика, както обяснихме, взима точките само от по-низките турнири. Да. Ти много добре го каза, един труден гейм, но е хубаво да има такива трудни геймове и когато успее да ги спечели, добива тенисистът, добива повече самочувствие, повече увереност и може би повече надежда за евентуално връщане на пробива и оставане по-дълго в матча. Поне за сега да кажем само това.
сервис мрежи и на втори сервис тук, но много време му даде Габриел. Остана назад, топката се вдигна високо, неудобно за него. Много правилно прецени топката Стаховски. Оставя да излезе в аут, не рискува с матч. Перфектно стоп воле по късия диагонал. Това му е много естествено на украиница, това чувство, което има в тези ситуации. Виждаме и някой път дори сгреши днес, но въпреки това го продължава да го прави и да го търси. Което говори вече за увереност в неговата игра. Дори когато понякога не се получава, той продължава. Да, той си може. Рискува украиница, може да се го позволи при 40-0. Опита да играе много бързо, взе токата и опита да играе по правата. От трудна позиция. Дълбока ретур този път на Габриел. Неподготвен беше Стаховски именно за такъв вид ретур. Но все още украинеца има една точка, с която може да увеличи разликата на 4-2. Когато влезе първия сервис за Стаховски, вече става много лесно. От началото на двобоя той е дал само 3 точки на своя първи сервис на съперника при 25 разиграни. Виждаме каква точност тук беше на първия сервис върху линията. Изхвърли извън корта Донев. Публиката се опитва да окуражи българското момче. Каза преди малко с огромна лекота, просто му се получават волетата на Стаховски. Да, и когато използва по този начин добрия си ретур, той самия не беше сигурен дали ще влезе там топката, но като видя, че отива там, тръгна много бързо напред. Този път деми волето не му се получи, но и Донев има заслуга, тъй като топката падаше ниско в краката на Стаховски. Да, виждаме, че украинеца сега си позволява и да експериментира. Веднага търси пътя напред при сервис на Донев. Няма да му се получат, разбира се, всички. Чудесен бекенд по диагонала. Форхенда на Габриел не беше достатъчно бърз и Стаховски го чакаше вече тук. В такива ситуации се вижда и предимство, когато имаш бекенд с една ръка, тъй като много бързо може от топка, която е в тялото, да произведе такъв уинър. 15-40. Два брейкбола пред украинеца, с които вече би си осигурил възможност след това да сервира за спечелване на двобоя. Форхенд в аут и това се случва. За съжаление, втори проби във втория сет в полза на Стаховски и след почивката украинца сервира за спечелване на двобоя.
на това ниво е нужно голямо постоянство в играта. Точно така. Това е, може би, най-очевадната разлика, която се вижда. Много непредизвикани грешки от страна на Габриел. Разбираемо е, под голямо напрежение. Не успя да се оттърси от това нервно напрежение, но и именно, както ти каза, на високо ниво постоянство. Това е на това ниво. И като имаме предвид, че Стаховски е само, в кавички казано, около номер 130, ако вдигнем летвата още по-нагоре, започва да ни става ясно за какви разлики говорим. Колко високо е нивото. Да, на практика виждаме Доне в определени моменти, определени геймове да играе напълно равностойно на съперника, дори на моменти да го надиграва в разиграванията, но просто това постоянство, тази липса на грешки, води до резултата, който е в момента 6-1-5-2 за Стаховски, сервиране за спечелване на двубоя. Изключително стоп воле за пореден път. По този начин успява да спечели разиграването. За разлика, за радост на публиката, днеска видяха много пъти подобно изпълнение. За съжаление, не е Донев този, който постига тези точки, но все пак това е първото му участие на такава голяма сцена. Аз го разбирам абсолютно. Дълбок ретур от страна Габриел. Държи го още малко в този матч. Okay, 47 минути бяха необходими на Серхий Стаховски да спечели двубоя. 6-1-6-2 в матч от първия кръг на квалификациите срещу Габриел Донев. Дебют на българина на ATP ниво. Показа, мисля си, на моменти добра игра Габриел Донев. Показа, че може да бъде по-често на, надяваме се, разбира се, на двубой, на турнири от такова ниво. Трудно е, много е силно нивото на този тенисист, който бе негов съперник, Серхий Стаховски. Но в крайна сметка това е реалността. Дано Габриел Донев си е направил нужните изводи. Мисля си, че само такива може да извлече Юли и да го видим отново в следващите години на турнира. Защо не? Да, пожелаваме му да го видим. Пътят е дълъг и трънлив. Първо ще му е необходимо на нивото, на което се намира в момента, да постигне повече успехи, повече победи. Те ще му дадат съответно и повече самочувствие, за да има възможност евентуално да достигне до това ниво. За мен бе удоволствие да коментирам с теб двубоя. Юли отива в студиото, където с Петю Борисов ще анализират случилото се. Разбира се, след това ще бъдем отново заедно, за да видим матча на другия българин Алекс Лазаров, който ще играе с Лука Сладско. Съдиите на линии. Гледайте турнира София Open по DM Extra. Дори да го пуснат още 10 такива турнира, няма да има кой знак разлика. Дами и господа, Габриел Донев загуби в дебютното си участие на турнира от сериите ATP, след като претърпя поражение от Серхий Стаховски. Заедно с Юлиан Стаматов сме в студиото, за да дискутираме това, което видяхме. Бърз матч с изявено превъзходство. В крайна сметка, нервното начало сякаш беше очаквано на българския тенисист, но натам ти как видя неговата игра? Да,
това се запази се до края, тази тенденция. Имаше, разбира се, така изблици в началото на втория сет. Имаше дори възможност да пробие сервиса на Стаховски, но, за съжаление, това беше кратък момент. След това отново много непредизвикани грешки. Аз го отдавам изключително на неговата нервност. Някак си обяснимо е. За първ път е на такова ниво, той дори и на по-долното ниво, за което говорихме по време на коментара ни, не е чак толкова напред, не е играл толкова много турнири. Има данни, има качества. Тази настилка не е неговата, но трябва стъпка по стъпка, играйки на по-долните турнири, да събира самочувствие, да събира победи и чак тогава може да се говори за евентуален шанс в по-нагоре. През цялата минала година, дами и господа, Габриел Донев изиграва 3 матча на хард, предимно обича да играе на червени кортове и се видя в много от случаите, че закъсняваше за ударите от основната линия, но в крайна сметка и Стаховски предложи стабилен сервис, подсечените бекхенди, излизането на мрежата, вариативността в играта си. Да, точно този противник на тази настилка, в тази установка е най-неудобното за Габриел Донев. Ако играеха на червен корт, щеше да е може би малко по-друго. Освен това, Стаховски плува в свои води. Той владее играта на мрежата, страхотен сервис. Освен това, с много опит зад гърба си и самочувствие, няма какво друго да се получи. Така че това поражение, както ти каза, е една, за мен е една нормална загуба за Габриел Донев. Не трябва да се оклюмва. След тази загуба трябва да се извади просто изводите, че на по-високото ниво се играе много по-стабилно, на по-високо ниво именно. Как обаче се приема дебют на ATP турнир? Усещаш атмосферата да си част от елита и после отиваш на в една друга обстановка, нека така да го кажа. Аз не мога да си представя, че той се чувства като част от елита. Той има надежда, всеки има надежда, излизайки на корта, да се случи нещо много положително, да спечелиш. Не се е получило, идва така отрезвяването, но има различни противници, разбира се. Има противници, които дават ритъм на играча отсреща. Тогава имаш по-голям шанс, особено играчи с стила на Габриел Донев. Те имат нужда от много удари, от много разигравания от дъното на корта, за да се почувстват по-добре. Тук това не се получи. Това е малко за него нещастие, именно че играе също подобен противник, но какво да се прави? Трябва да се работи, да се търсят начини, но пак казвам, да играе на нивото, на което е в момента и там да търси успехите. Това ще му даде и самочувствие и повече апетит за по-нагоре.